развитието на информационната система има цел да бъде улеснен и усъвършенстван начина за поднасяне на мултимедийна информация, за инициативи, дейности и събития, свързани с честността и научно-изследователска дейност, а също и с участието на живота на преподавателите, служителите и студентите на научно-изследователските там и също. При разработване на проекта се основи на следните задачи: избор и монтиране на контролер, създаване на подходяща оператив на операционна система, намиране решение за автоматично стартиране на мултимедийни поведения и за регулиране на инновационни форми, разширяване на системата, интегриране на мониторната информационна система и оперативните сигнали, намиране на решение за на първия плакат може да видите цялостната система. Създаден е имидж за всички компютри, които поддържат мултимедийните монитори. Самия имидж има вградени две операционни системи, които ще обясня малко по-подробно служителите в това разрежда, защото са две операционни системи. Софтуера и хардуера на мултимедийните монитори. Тук много е вградения IT контролер. Може да го видите на този слайд. Разработка на Terraform, русенска фирма. Има темата функционалност. Значи 10 мегабита интернет интерфейс. Конфигурацията и контрола става чрез Web интерфейс. Ще поясня малко повече за Web интерфейс. Има възможност да се логи за администратор и компютър. Най-вече контролерът се използва за включване и изключване на стартиране на CSS и DSP. Тоест, едно поведение рестартира компютъра, за да се директно изключва. Най-вече предназначението на контролерите, на такъв тип контролери е за вграждането в такива електрически улици. Може да се вгради в лагерна система, може да се вгради в печка и така. При погледа на устройството има възможност за изпращане на имейл. Има и имахме за така наречения имидж на темата, която сме направили. Защо екипа избра Димис Бутов след Microsoft Office? Една година след работа на съответните монитори започнаха да доста софтуерни грешки и видяхте, че операционна система Linux се държи по-добре спрямо Windows. Също така от Linux използваме VLC Player, вместо Media Player и използваме контролни команди за изключване и изключване на на този плакат съм изнесъл доволен моя работа. Това са елементите, продукция на плейлистата на самия сервер. Много вземам 7 базови елемента на плейлистата. Администраторът, който създава това плейлиста и създава такива приложения, който работи на XML. Всеки един елемент има набор като за даване на времевите стойности използваме специално тези два атрибута, предоставя информация или по value. Те се използват за даване на точен час, точна дата за тръгване на приложения. Също така, за работи известно време без човешка намеса, администраторът подготвя плейлистата и за да може да запази това нещо, да се
Миналата година в университета бяха монтирани така наречените интерактивни терминали, като това не е моя разработка, но принципът тук е, че на тези терминали са статична и динамична информация. Статичната информация има информация за карта на университета, за учебни програми, това, което интересува студентите. Но поради причината, че те при работа, като да ни падат в стендбай, да ни спечели екрани, се създадира автоматичен плеер, който предава скрининг сигнала на сървъра. По този начин мониторите и при терминалите се върти информацията, която ние подготвим. Да. Така. Известно е, че през последните години все повече министри, посланици, видни лица да посещават нашия университет, да направим няколко опита за предаване на събития на живо по темата. Това излъчване не е само по мониторите и по киосите, също така има възможност да подават събитията и по интернет от домашните персонални групи. Това представляваше мултимедийната информационна система до сега. А с разширението и в новия пост сме монтирали още 6 монитора. Основните операции за работа с мултимедийната система се подготвяне на мултимедийната информация, конвертиране на всички файлове в формат JPEG, съхраняване на информацията, има се архиви. Така наречената информация достига до нас чрез стримване. Могат всякакви устройства да имат достъп до стрима, защото мрежата на Русенския университет, дори мобилни телефони. Мобилите излъчват информацията, тук трябваше да направим допълнение, че се и правим дневно наблюдение на информацията. Тук е дадена структурната схема. Това е някакво интерактивни терминали, които са включени в системата. IT контролера, който е монтиран на всеки един компютър и програми. Тук са дадени връзките между тях. Идея за бъдеще има какво да се развива по самата система. Казваме, че формирането на университета по интернет ще предстои. Също така университета има техниката, има обучение казваме за това нещо, но информацията е чува по цялата реформа, която трябва да реформирането на университета, специално се замогва да университет. Също така системата може да се използва и за видеоуроци. Има в другите държави такъв модул. Искам да отбележа, че в YouTube има секция, нарича се YouTube Education. И е използван в университети да стават видеоуроци. Университети като Кейл също там си ние това нещо може да направим в нашия университет, тази система. Дори разработването на видеоуроци, нашия сървър да седи като контейнер, който да се... Така. Такава система, като ще видим, може да се презентира новото си дадена област по съответните ползи. Нашия ползи, български ползи, другите ползи. Тоест, всеки един ползи в съответната област. Много полезна информация.
Рецензент е доцент доктор Мирослав Михайлов. Към работата на дипломати той прави следните препоръчни бележки. Първо, текстът за допуснати множество участници и скучни грешки. Второ, частите не са цитирани литературни източници и не е приложен списък на такива. Трето, изложната част не става ясно дали усъвършенстваната информационна система има аналогии с други университети. Следващата грешка, тя постига и тази не са ръководни с необходимо описание и метади методи. И последната грешка, изходите препоръките точка 8 не са пълни и не отразяват цялото извършената работа от дипломата. Рецензентът оценява работата с много добра. Те са монтирани точно за ами когато най-обикновени конструкции на който е формата е удобно за монтиране към тези. Колкото сложат е няколко на гигабайт, Рамка е 512. Няма провокация, той ще се играва. Имидж на някаква операционна система на компютъра. Просто отпредите и инсталиране, конфигуриране на операционна. Защо се използваме лоша думичка? Тя не е удачна. Виж, знаете, професионалната дума на инсталиране, конфигуриране и така нататък ще използвате професионалната дума. Ние това нещо сте учили някъде, да кажем, в интернет и ще видите, че това е най-незабавно. Ако да се пробва така прагматични термини, просто не върви в този случай. Сега, да ви запитам, значи, тук каква информация чета университетско ръководство, преподаватели и служители. Може ли да направите една статистика в вашата система? Да кажем, колко пъти са срещали имената на някакви и от всички преподаватели на университета и служители? Колко пъти във вашите материали се срещат както и на министри, съвети и така нататък? Пишете тази листа. Колко пъти във вашите материали се срещат както и на не е трудно да се така. Повече нищо се срещали на една гости, елемента е важно елементи, те са главни, базови. А всеки един елемент има много атрибути. Това е някакъв излия. Естествено.
Ейте,